Здравейте на всички! Изключително съм доволен и щастлив от излизането на вторият ми премиерен епизод, който може да гледате тук отгоре или като влезете в каналът ми и да го намерите. Отварянето на тези кутии съответно беше да ви покажа какво може да откриете в една такава кутия. Вече може да го закупите, както разбрахте, и от мен. Тук отдолу ще остава линк с една кратка анкета, с която създателите на тези кутии да знаят какво да поставят в нея. Тези кутии, всъщност, които аз продавам, ги създаваме един екип и благодарение на екипа достигат до вас. А продуктите вътре наистина си струват, защото надвишават сумата, която вие всъщност реално ще дадете. Кутиите или пакетите всъщност са от 15 до 100 лева. Може да се възползвате, да си закупите такава кутия. Само кликнете върху линка и направете своята анкета, а там вече ще има своята информация как кутията ще достигне до вас. Благодарение на екипа създадахме една страхотна игра, която ви всеки един от вас може да участва. Правилата са много лесни, сега след малко ще ви ги кажа. А 4 от вас ще получат пакет или кутия за награда на края на играта. Така, съответно правилата са много лесни. Трябва да изгледате видеото ми, втори примерен епизод на Mystery Box и да гласувате кой от участниците се е справил най-добре, като поставите коментар с номер на участникът, първи, втори, трети, четвърти. На първо място е Христо, както знаете, мистер Данов, може да влезете и да се абонирате за канала му. На второ място е Цветелина, така че може да погледнете нейната част от видеото. На трето място Златина и на четвърто място вече е Лидия. Така че разгледайте видеото и с коментар поставете вашия глас за кого гласувате. Кой се е представил по-добре, коя кутия повече ви е харесала. В зависимост от това вие ще гласувате и ще дадете своя глас. Когато достигне видеото 100 гледания, ще започне раздаването на самите награди, така че се възползвайте, поставете своя глас и този, който е събрал най-много гласове, ще спечели един пакет или кутия, а тези, които са гласували за него, трима от вас ще получат също по един пакет или кутия. Възползвайте се, играта е лесна, ще бъде забавно и ще видим кой ще спечели. Това ще бъде, мисля, че съвсем скоро, защото допреди малко гледанията вече бяха 50, така че преполовихме тези 100. Гледайте, ще ви хареса, харесвайте, направете анкетата и си поръчайте своята кутия или пакет. Пак казвам, от 15 до 100 лева, никак не е нещо скъпо, а нещата вътре си струват, защото със сигурност надвишават продуктите. Аз гарантирам с моето име за тези неща, които ще получите. Така че се възползвайте, Коледа наближава, подарете си нещо хубаво, направете си кефа да отворите една мистериозна кутия. Всъщност, мистериозна кутия е мистерия какво точно ще има вътре, но благодарение на анкетата, която ще направите вие, създателят на кутията ще постави нещо, което наистина ще го ползвате и ще ви влезе в употреба. Поне така се надявам и очаквам от вас, нали, нещата, които взимате от тази кутия, наистина да ви влезат в употреба. Силно се надявам и стискам палци. А ако видеото ви е харесало, споделете го на ваши приятели, за да могат и те да си закупат кутия. Оставете отдолу коментар какво ви хареса, какво не ви хареса и се абонирайте за канала. Но не забравяйте да ударите камбанката, за да можем да се преборим с алгоритъма на YouTube и така видеята да достигат до вас много лесно. Когато качвам видео, да сдели за вашето, нали, известие, за да го гледате. Така че възползвайте се. Малко остава до 100 гледания. Оставете своя глас под видеото на втори примерен епизод, който ще намерите тук отгоре или влизате в канала ми и там ще го откриете. Така че се възползвайте, за да спечелите награда. 4 от вас, първо, единия, който е участвал във видеото и още 3, които ще получат своят пакет или кутия, подарък от създателите на тези кутии. Аз съм един от тези създатели, така че се възползвайте и ще бъда много благодарен, ако се абонирате и харесате видеото ми. Или просто си поръчате един пакет, макар и най-малки от 15 лева, така че възползвайте се, ще ви харесат нещата.
Гарантирам ви. Късмет на всички!